3 години от създаването на профилирана гимназия Пейо Яворов, град Петрич. Празничната програма започна с художествената композиция «Поети войвода», представена от ученици от 8, 9 и 10 клас в нашето училище. В модерното време на информационен напредък имаме все по-голяма нужда от духовност, от примери на етичност, от грижа за грамотността и културата, защото доброто образование отваря не само хоризонтите на душата. Подготовката за успешна житейска реализация започва от знанието, което формира мислене и подхранва амбицията за личностно развитие. В българския културен светоглед училището винаги е било ценност и стремежът към знание е показал отговорността към изграждането на всяко ново поколение. С обич и професионализъм на тази мисия са се посветили нашите учители. По този път са минали много доказали се и способни хора, които през годините са изграждали авторитета на нашето училище. Днес тържествено отбелязваме 103 години от създаването на профилирана гимназия Пейо Крачолов Яворов, първоприемник на Солунската гимназия Свети Свети Кирил и Методий през 1919 година. За нас е гордост патрон на училището ни да бъде великият поет, революционер, войвода, борец за освобождението на Македония, значима литературна фигура на българския модернизъм, приятел и съратник на Гоце Делчев, Пейо Крачолов Яворов. В съзнанието на петричани гимназията е културна и образователна институция, която не само формира поколения еродирани млади хора, но и в съдбовни моменти от историята на нашия град се обособява като духовен център, който обединява интелектуалния елит на града и общината. А ние, настоящите възпитаници на профилирана гимназия Пейо Яворов, осъзнаваме отговорността към създаденото в миналото и носим будно съзнание за мисията да продължим да изграждаме авторитета на учебното заведение. С голямо удоволствие посрещаме всички вас на официалното тържество по случай патронния празник на гимназията. Радваме се, че наши скъпи гости са господин Андрей Новаков, член на Европейския парламент, господин Георги Динев, народен представител от 44-то, 45-то и 46-то народно събрание, госпожа Нина Попова, заместник кмет хуманитарни дейности в община Петрич, господин Георги Тренчев, председател на Общински съвет Петрич, представители на Общинска администрация, представители на училищното настоятелство, директори на училища в града и на извънучилищните учреждения, културни дейци от петришката общественост, бивши преподаватели и възпитаници на гимназията, партньори и радетели за образование, родители и съграждани. Благодарим за получените поздравителни адреси по повод нашия училищен празник. С радост ще поканя госпожа Кристина Касабова, директор на профилирана гимназия Пейо Яворов, за поздравително слово към всички ученици, учители и гости.
ще бъда съвсем кратка. Тогава ви беше достатъчно изчерпателно. Благодаря за което. Искам да благодаря от сърце на всички присъстващи на това тържество по случай 103 години от нашата годишнина на нашата профилирана гимназия Пейо Яворов. Скъпи ученици, уважаеми настоящи и бивши колеги, скъпи гости, добре дошли на нашето скромно тържество. Ще завърша с един малък стих от нашия патронен празник. Все туй копнение в духът, все туй страдалчество и спът, на който не виждам края. И поглед вечно устремен напред към утрешния ден, без там пристанище да зная. На вечерието на най-светлия християнски празник бъдете благословени. За нас е чест гост на нашия празник да бъде евродепутатът господин Новаков. С удоволствие ще го поканя за приветствени думи. Уважаема госпожо Косабова, благодаря ви за поканата и за това, че мога да съм тук. Скъпи приятели, аз съм бил от другата страна на този микрофон поне 12 пъти и знам колко малко ви пука за това, което ще кажа аз. Затова поне ще гледам да съм кратък, за да не ви отричавам. А пък ако някой междувременно започна да се прозява докато говоря, знам, че ще е време да слизам от сцената. Искам да ви кажа нещо. Слушах внимателно всичко, което се казва тук. Представете си, ако се родиш и се казваш Крачолов, и си отчерпан и можеш да станеш велик, какво може да направите вие при положение, че учите в едно от най-добрите училища, не само в Благоевградска област, но в цяла България? Представете си къде може да сте вие. Вашето училище повече от един век е гаранция за успех в живота. Вашето училище е гаранция за това, че с много усилия от ваша страна може да сте по-добри от всички други, не само в България, но и в цяла Европа. Аз съм сигурен, че това предстои за вас. Нямам никакво съмнение. Браво! Искам да ви кажа, че всеки път, когато съм в Петрич, дали заради приятелството ми с Жоро Динев, дали заради добрата работа, която имаме с кмета и общината, винаги се чувствам на място, винаги ми е топло, дори когато е 2 градуса вънка. И когато сме в тая зала с толкова млади хора, в които виждам успеха само след няколко години, аз знам, че България чака добри дни. И едно нещо, макар че знам колко малко обичате някой да ви получава, да излезе да ви каже как трябва да живеете, какво да казвате, какво да не казвате, какво да пишете, какво да не пишете, хубаво правите, че имате собствено мнение и че поставяте под съмнение всички авторитети. Това е добре. Ако има едно нещо обаче, което да запомните от мен днес, то е не си поставяйте сами ограничения. Това, че някой е роден в по-голям град, в по-голяма държава, в по-богата, не го прави по-добър от вас. Тъкмо обратното. Това е вашето най-голямо предимство, защото е мотивация да ги догоните, да станете по-добри и накрая България да се гордее с вас. Благодаря ви. Поздравителни думи по повод патронния празник на нашето училище ще поднесе госпожа Нина Попова, заместник кмет на община Петрич. Благодаря. Изключително вълнуваща, поетично-музикална композиция, която докосна
най-чувствителните струни от нашата българска душевност и българска история. Благодаря ви, ученици, за този спектакъл. Благодаря госпожо Трайкова. Благодаря на целия екип на гимназия Пейо Яворов и на ръководството й. Позволете ми от името на кмета на община Петрич, господин Димитър Бръчков, да ви поздравя по повод патронния празник на профилирана гимназия Пейо Яворов. Училището, което остава авторитетна образователна институция, запазила традициите в българското образование и същевременно развила новите аспекти на обучение, продиктувани от нашето съвремие. Изпълненият със знаменателни моменти и постижения летопис на вашето училище винаги ще бъде здравата основа за надграждане, за новите успехи и устрем към различни хоризонти. Те са предизвикателство, на което имате възможностите, опита и ерудицията да отговорите като сплотен колектив. Самочувствието ви днес, уважаеми учители, е напълно основателно, защото именно от класните стаи на профилирана гимназия Пейо Яворов излизат подготвени зрелостници, които с дръзновението на младостта и получената образователна подготовка могат да правят информиран избор за бъдещето и да успяват. Скъпи ученици, вярвайте на своите учители, приемайте на път света, бъдете приятели, защото силата ви ще бъде в получените и усвоени знания, с които ще правите всяка нова крачка. Бъдете здрави, бъдете устремени. Честит празник! Скъпи ученици, уважаеми учители, родители и гости на тържеството! Училището е пространство за обучение, развитие на индивидуалните ни заложби, израстване и обогатяване. Това е свят, в който знанието, общуването и изявите трябва да носят радост, за да бъдем удовлетворени от всичко постигнато. Щастливи сме, че тази година духовното богатство на нашето учебно заведение ще остави в наследство за следващите поколения яворовци песента химн на гимназията. В създаването на текста участваха бивши и настоящи възпитаници на училището ни: Никол Георгиева от 11-ти Г, Християн Янковски от 12-ти В клас, Виолета Шенкова от випуск 2021 и известната поетеса от нашия град Катя Кирянова. С художественото оформление на професионалния текстописец Христина Димова и с красивата музика на нашия съгражданин, композитора Светослав Лобошки, се създаде прекрасна песен, която вече има своя училищен живот. А ние благодарим за жеста на Светослав Лобошки, който подари на училището песента. Каня на сцената Никол Христова от 10-ти Б клас и Людмила Денишева от 10-ти Г клас, възпитаници на вокално студио Сгушена звездица с ръководител Таня Точева, за да изпълнят химна на гимназията. Se tu lato
Господин.